Движението за права и свободи в Джебел откри официално кампанията си за местни избори 2019. Пред препълнена зала в читалище Христос Мирненски бе представен кандидатът за кмет на общината. Човекът с изключително богат професионален и политически опит, не само в национален, а и в европейски мащаб, а именно Неджми Али. Натрупах много опит, много знания. Същевременно, естествено, бидейки в изпълнителната и законодателна власт, на централно ниво и на европейско ниво създадах и много контакти. И затова, виждайки каква е ситуацията в Джебел, в общината ми, аз се почувствах задължен да дойда и да поставя своята номинация, за да върна всичкото това доверие и подкрепа, което сте ми давали през годините. Благодаря ви! И заяви, че ще върне доверието на хората в общината. Заставам пред вас с ясното съзнание, че ще носи отговорност за всички позитиви и негативи на управлението на общината. Но искам да отбележа и нещо друго. През цялото си кариерно развитие съм работил да си опази името. И винаги съм работил и съм се развивал. И съм полагал неумоверни усилия да отговоря на всички нови предизвикателства. И тук може да бъдете убедени, че няма да оставя името ми да бъде опетнено, същевременно ще направя всичко възможно това да бъде на съответната висота, каквато беше и в европейски мащаб. И веднага се зае с задачата да запознае присъстващите с ясна, устойчива и целенасочена управленска програма, изпълнена с много и конкретни задачи, целящи да развият Джебел и да го превърнат в една от най-модерните общини в страната. За целта бяха представени редица проекти за развитието им. Това разбрахте ли къде? Опитното поле. Това е реката, това е пътя за Тютюнче. Поименно бяха представени и кандидатите за общински съветници, начало с водача на листата Сейфи Мехмедали. Да си водач на листата за общински съветници е огромна отговорност. Първо, отговорност пред жителите на община Джебел, пред вас, и второ, пред ръководството на нашата партия Движение за права и свободи. Днес пред такъв старт на кампанията ме карате да бъда още по-голям оптимист за единния ни успех. Присъстващите се запознаха и с кандидатите за кметове на населени места. Кампанията на ДПС в Джебел е едно от доказателствата, че в тази община партията не мисли на дребно. Напротив, казва кандидатът за кмет на общината Неджми Али. Целта е мащабна, както и ресурса, резултатите също ще бъдат такива. Затова единственият избор е номер 55 в бюлетината. Купуването и продаването на изборни гласове престъпление се наказва от закона.